Здравейте хора, пак нещо прекъсна видеото, както знаете, за 5 минути път. Пак ще играем много с нещо, просто трябваше до туалетна да ходи и просто трябваше да върши други работи също, освен до туалетната. Така. Да, Пламен, само опа. Нали не си го написала? Добре, че беше в зелено. Хората могат да докажат. Добре, хора, извинете, че така прекъсва видеото, но просто нещо... не знам, имах си върша работа. Да, същото е, същия код. Да, бе. Мене ме е изгонил оттам. Не, бе. Хората могат да докажат. Добре, после ще видим коментарите. Хора, много благодаря, че сте абоната да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави, прави корави, както казва той. Най-важно е да сме живи и Здрави. да има абонати, защото това скоро може да остане бизнеса. Моля ви, хора, искам много да събера поне ако съберем 10 абоната, ще гръмна. Да, бе, 20 лака, редко. Айде поне един абонат, 7 абоната, моля. Айде 10 човека да ще оформи малко, да стигне малко по-бързо до някой плей бутон, да закачи някъде, да си купи камера човека. Айде, може. Принцип мисля да си купя една камера, но когато чак събера плей бутон. Да. Чак тогава. Трябва. Пак идвам. Защото нашите... Знаеш по какъв невероятен късмет пак е така. Пламена, по принцип, да ти кажа, че по принцип нашите ще ми купят камера, която има плей бутон, сивия. Хора, абонирайте се! Сребърния или сивия, както и да е. Между другото, после може да включим Виктор, ако има желание. Но ми се хареса с други хора. Окей. Значи после искаш ли да играем на Roblox след Among Us, като изиграем няколко минути, след това Roblox, след това Roblox. Тихо е. Да събереме Опш да ти го дам. Опш. Добре, хора, в момента ще да обясним. Сега ще имаме на Among Us, ще играем няколко игри. После ще има на Brawl Stars най-много. После на Roblox най-много. И това е нещо да ви. Те малко, може би, утре ще изпратят или днеска, не се знае. Един човек влезе, докато ние говориме. Така и това е. Нещо най-много. Ако Пламен беше си стегнал в FIFA, можеше да играем. Ако беше повалил, щехме да играем в FIFA. Аре 4. Айде да видим какво ще е по-стърно. Сега поставя някой от нас. Някой лифна. Не съм аз. Не съм и аз. Значи е розовия или лавия. Розови, аз пак. Не знам, вече аз побърках. Искаше малко да се държи. Не, той ще тръгне да ни убие, бе. Ти луда ли си? Не. Луда ли си? Тан. Извинявай. Ето знае кой импостър вече. Аз съм импостъра. Само да ми смахне тези неща. Пламен, аз съм импостъра, да знаеш. Какво? Аз съм импостъра, да знаеш. Аз гласувам за Розови. То пак гласува за мен. Беше казал. Jesus Christ, bro. Базикам се, не съм аз импостъра, базикам се. Окей, добре, че все пак да го смене
Че ще да гръмнеш. Щях на следващия ден да се опитам. Утре не сме на училище. Не, на следващия ден на снимането. Мога да ти намеря къде живееш. Ма ти много близко живееш до мене. Какво се оплакваш? Да, Къде си ти, къде съм аз? Ние сме много близко. километра от Бургас. Не. Двамата живеем в Бургас. Не. Базика му се, не живеем там. Живеем си в София, ние сме София. Нямаше да имаме видео, защото нямаше да знаят. Защо са ме гониш, бе? Какво е това? Бандит? Такъв проблем. Ей! Това ти го каза, защото ме преследваш като полу без глава, бро. Много си лоша. Не съм лошо, просто така гледа. Аз съм скрит. Само гърба ми се види. Здрасти. Гледай сега. Направо не вижда много добре. Много съм с, а? Направо няма на къде. Много съм засъдила до къде. Просто няма на къде. Та-да-да, капка. А? Все едно той чернилко тук е чистил комините. Не ми явно. Но той значи, че може да им постара. Не се знае, може да им по... Чистил комините преди това. А? Някакъв бял бе, някакъв червено с бактериална кръв. Тъмно червено като розичка, тук някоя лична. Въобще, какво става тук от хора? Няма на къде. Няма на къде. Въобще няма на къде. Някой сега е любимица, ако тях хора, някой сега е любимица от Among Us и аз му почна на играта. Искам да вижте, ако знаете чалга, да пишете някой. Доп, тия ще ти дам видео. И пост, че да си изглеждаш много с. Ще види той. Не бях аз, не съм аз импостър. Ще би да ме убила. Би ме убила, нали? Аз много забърках. Бих те убил. Сигурно според тебе. Не. Ще бия всички други, ама не и тебе. Някой го убиха. Кафеве беше до мен и таман тръгваше да пълни, да бега. Таман тръгваше. Кафяво с яйце, нали? Да, тръгваше, мисля, че тръгваше или аз съм... А? Бе, дреми. Само да е от Тунис. Пата, мен ме обвинява това яйцето. Това яйцето мен ме обвинява. Да бе, виж тук е написал моето име. Да бе, аз съм импостър. Сега 3, 2, 1 не съм аз импостъра. Оп, не съм аз импостъра. Ах, колко сте тъпи. Ах. Аз тя си намеря пашка. Бега ти нещо добро. Остана той. Ти следиш ли ме? Не следа някакъв друг. Той където го уби и се правиш, че не го убил.
Не, благодаря, искам да видя дали той е импостъра, за да ти кажа. Тук намерих една камера за теб. Къде? Тук при един от тазковете. Къде? При тебе съм. В една мина. Милата ти. Горкото вечерца горе огряло. Нямате един път, не един път в този клип сме Хора, знаете ли какво стана вчера? Вчера бяхме и трима, един профил мой и още един профил, нали, този, където в момента играе, още един друг профил, двама, и с нея, с Пламена, бяхме трима импостъра. Пламена. Аз ще напиша на заглавието на... Мислята хора, ще напиша на заглавието да знаете името. Ще напиша на заглавието игра с Пламена на Among Us. О, Разгеле, бе, импостър съм! Разгеле, знаеш кой друг е импостър? Кой? Зеления и оранжевия. Благодаря, че ми каза. Няма защо. Както и да е. Ако си импостър другите пъти, не казвай. Добре. Шкебеди, шкебеди, шкебеди. Шкебеди. Затворих всички врати. Да убиват? Мен като ме затворят и ме убиват, плакам ли се, не? Муквай. Не съм, аз никой не съм убил, наистина, никой не съм убил. Тръгнах да зеления или оранжеви, отде да съм. Разгеля малко да съм импостър, даже той пише нещо, но за кой да гласувам? Абе ще някакъв пичъл гласувам и за това е. За някакъв пич гласувам. Ето къде с най-много. 50. What the fuck? То оръж? Те са го видяли, ама що той обвинява мен? Знае, то се вижда, чакай. То се вижда, че съм импостър. Винаги се падам по някакъв незабележимост. Се падам, че винаги съм доктор. Аз Винаги наблюдавам че седи някоя мъжа. Миналата битка май бях доктор, не си спомням. Доктора е така, където имаш едно като за отбелязване на пулс. Трябва да видя. Окей. Стигнал до моето стариче. Знаеш ли кой? Познай кой? Да, загасих и всичко. Всичко! Нека. Аз убих тоя. Никой не е разбрал, че съм ги убил. Просто е така.
Моля ви хора. Ако сте в играта, не гласувайте за другия. Зеленчо Бембенчо. Светло-зеления, да може ти да имаш възможности и никой да не гласува за теб. Аз ще гласувам за това под мене. Аз гласувам за този зеления. Нищо, аз ще гласувам за кой ми падне. Аз се представям всички на зеления. Само не и на мене, че... Мен ли? Гадняр. Следващия род направо Аз и него ще го налисна, бегай. Него ще го изгоня, бе. Няма да те убия, спокойно. Тебе? Аз никога не убивам приятели. Не, бате, убивам всички приятели, които играят Among Us, когато съм импостър. Не, бате, всичко убивам. Всичко убиеш ли те? Трябва ми. Пуснаха тока. Пуснаха тока. Пуснаха хрока, пуснаха тока, пуснаха хрока, пуснаха хоха. Добре, че бях как да ви спаса. Да не умрете. Зеления активира от това, защото аз само затворих вратите. Просто исках да прецакам някой да го убия, за да мога да ви спаса. Зелено! What the fuck? Тапанар. Но да открия, че си импостър, бе. Но за пес. Беше зеления. Да знаеш, че бутона не работи. Някой лифна. В момента съм там и импостър е там. Импостър ще убие един. Импостър е при някакъв човек. Ще го убият. Аре, бе, пълнете, бе. Съжалявам. Имате 14 секунди. 9, 8. Минаха го. Супер. Помня, после ще погледнеш. Помня, искам после да погледнеш във видеото. Какво е станало. А помня, знаеш от колко минути снимаме? От 19 минути. Не мога повярвам. А? Аз не мога повярвам, че... Хора, то сигурно ще изпрати това видео в 9 часа от ден, но... не. Те са виновни. Сега ще ги прецакам и... сега ще ги оправим. И тримката.
Ще помогна на импостъра. Оп, няма да имате тук. Наключвам всички врати. И се оправяйте. Добре, аз всички прецаках. Няма тук, няма нищо. Всичко е заключено. Да, защото всичко е затворено. Да, може. Кой? Двойно съм ги заключил в момента. Аре! Помогнах му на тъпа импостър. Сега да носи ти, сега ще видим. Разглед. Хора, може би това видео ще е най-дългото в канала ми. 21 минути, а най-дългото ми е на Brawl Stars, което е 23 минути. И може днес да направим нов рекорд на най-дълго видео. А, помня, ще направим ли рекорд? Искаш да играем на Roblox? А? На Roblox. Чакайте, искам да направя най-дългото видео на канала ми. Не, след като изиграме Торон, веднага да започнем в това. Си попусна, защото таблета ми е зареждана и телефона. Включи се ги да се зареждат. Добре, само ще включа таблета, защото аз с тебе говоря, но телефона ми е на 15, той не мърда. Той не мърда телефона ми. Не съм импостър в момента. Като кажем, че не съм. Знам си 50 неща. Сега съм доктор. Браво. 22 минути, май ще направим нов рекорд. Светло-синия му уби. Светло-синия му уби. Ще го слушай за него. Пламена? Този светло-синия ме уби. Светлото. Светло-синьо ме уби. С пушката, бата, вадим пушката и... Правим нов рекорд, ще правим нов рекорд след малко. Ей! Хора, ако гледате това видео, напишете ми набързо един хаштаг в отделно го напишете хаштаг Б. .P. Ако гледате половината видео. Ако гледате, значи може да го напишете. What? Вие сте гласували за импостъра? Не, там никой няма да изгонят, май. Да. Те са топи. Ще спаса поне топ пич. Защото не знаят как се намира. Един пич го спасявам. What the fuck, тук що е лилавия човек се мушна някъде. Хора, вече направихме нов рекорд за минути във видеото. Действително най-дълго видео. Благодаря. И то е с тебе. Първото ми видео с тебе е най-дълго. В целия ми канал. Все пак то целият ни ден се минава около нас горе-долу, така че. Така, загубихме. Някой убиха баш до мене, докато сканирам.
25 минути. Поне 30. Айде, стърчи ме мръзна, няма да чакам. Все пак са 3 импостъра, какво е толкова? Поне един път. Ти била ли си в това видео 25 минути снимаме, ти не си била един път импостър? Пак не съм. И пак съм. Какъв е този късмет? Хората могат да докажат. Мога да ти вярвам. Ако ще погледни после видеото, после ще го изпратя в YouTube и го разгледай. What? Аз нищо. Не знаеш как ще е левел до сега. Да. Тъкно си правя таска и само ми изписва Game Over. Do the task over. Тоест, ти изгуби играта, докато правиш таска си изгуби. Не така ще да стане метричките човечите един до друг. Който влязал. Да, дреме, искам да направим по-бързо минутите. Аз сега играл, чакай, че ще е по-дълго, отколкото. What the fuck, какъв то късмет? Двама да сме импостъри. Yes! Какъв то късмет, бе? Мога да се маскирам. И аз също. То кил за мен, да знаеш. Добре. Как го пи? Маскира се като черния. Да го пих просто. Сега сме и двамата пак да има по-дълъг сезон. Просто аз се маскира като ето банана на главата и айде. Айде. Трябва да затварям. Моля те, още малко. Колко време имаме? Още 3 минути, айде да е, 30 поне. Може още 3 минути? Добре. Yes. Те почти една минута свършим. А ти давам звук, че съм импостър, ама не съм импостър, а ти? Не. Един път беше това видео импостър. Един се беше. Който беше с мен. Влизам и бегам тук. Аз мога да спускам в шахти. Би ме червено, ако си ти. И то някой натисна бутона. Пламена? Да. Мисля, че ни остава точно... Сега ще ти кажа колко. Една минута и 10 секунди. What? На мен така ми изписва отстрани на видеото. Не е смисъл. Аз ще гласувам за този сивио. Аз съм за него също. За кой е импостъра? Ама нали знаеш, че от тук нататък дори да сме... Прецакахме се. Ама аз не съм честно. Не казвам честно. Ох, чакай, че ще аз се... И аз не съм, хората може да кажат. Коля ме боли вече. Имам доверие на Рубия. Имаш! Аз не съм импостър. Да, но ако има... окей. Вече... Да ти кажа ли финалния отговор? Кой? Може малко да не ти се вярва. Ама аз съм импостър.
Верно ли? Да. Гласове, ако искате за мен. Ей, хора, направихме нов рекорд 30 минути. Ако искаш гласове за някой. Гласувам за теб. И хората, това може да бъде от днес, само още да видим кой ще бием. Или ще бием. Вие. Но разгали задържах се малко по-дълго. И бих някаква човечица. Добре. И хора, това беше от нас. И абонирайте се, лайкнете видеото, пишете в коментарите, каквото ви казах. И чао!